премине без съществени валежи. Нека да видим и подробните. Утре в събота ще бъде мъгливо и облачно в по-ниските места от страната, в по-високите – слънчево. Съвсем слабо да преръми на места в източна България. Бъде облачен, но ще се задържи без валежи. Връщам се към сутрешните температури в събота. Те ще бъдат между минус 1 и плюс 4 градуса. Около морския бряг ще стигат до плюс 8-10 градуса. Дневните ще са по-ниски от днешните. Очакваме от 7 до 12-13 градуса. На фона на мъглите, утре в планините гърът ще бъде най-слънчево. Вятърът ще бъде умерен с посока от югозапад. Максималната температура на височина 9 градуса. В понеделник ще това е причината. Зареди циклон, който ще се... Той ще премине южно от България, огне на времето у нас. В неделя още няма да има промяна. Минималните стойности ще бъдат от 2 до 7 градуса, а максималните от 5 градуса. В местата с по-трайни мъгли до 13-14 градуса в източна България. В понеделник вали дъжд и от сняг ще застудява с близо 5 градуса. Ще започне да вали от запад и постепенно валежите ще обхванат цялата страна. В високите полета от западна България, пред Балкана и Лудогорието, дъждът ще преминава в сняг, като този път ще се трупа покривка. Във вторник времето ще бъде доста студено. Максималните температури ще останат в граници от 0 до 5 градуса. България все още ще превалява, като до края на деня ще спре, а в сряда слънце и ще започне зелене. Аз ви пожелавам приятна петъчна на кръстопът. Останете с нас!